Първата задача – работа с рационални числа. 0,75 да си го представим като 75 стотни. Да го умножим с 4 трети. И като направим нужните съкращения, вижте какви чудеса се получават. 1 и 3 пъти по 25, 75. Второто съкращение е 104 на 4, 25, на 4, 1. И ето го симпатягата 25, 25. Така. Получаваме следното. 2,25 стотни. Тук да обърнем внимание на знака плюс и минус. Става минус. Значи трябва да извадим 25, 25, т.е. единица 0,0, където ще дадем отговор 1,25 стотни. Така. Загряхме. Минаваме към втора задача. Отново работа с рационални числа.